Борисов каза, че очаква визите за САЩ да отпаднат тази година. Чуйте го. Когато Бойко Борисов и ГЕРБ правиме нещо, ние го правиме така, че то да важи за поне още 5 години. Така че мога с оптимизъм да ги кажа, че визите за щатите се надявам тази година да паднат. Всички критерии сме изпълнили. Аз не мога да разбера Борисов. Той сляп ли е? Глупав ли е? Очила ли нема? Доналд Тръмп дигна държавата Америка в въздуха. За това, че не иска там имигранти. Какво означава имигранти? Хора, които мигрират в друга държава за по-добро бъдеще. Дигна стена между Мексико и САЩ, уж дигна стена, за да не влизат оттам мексиканците. За този месец в САЩ е имало 2 убийства на хора, които са имигранти в САЩ. Понеже не си искали да си дадат документите, личната мафия на Доналд Тъп, аз го наричам Доналд Тъп, уби 2 американски имигранти. Защото така е решил Доналд Тръмп. Той ползва американските институции като негова лична мафия. Но Борисов, видиш ли, очаква да паднат визите за нас, българите. Как ще стане това, след като човека ясно каза, че не иска никакви имигранти в Америка? Човека каза точно ясно, ако ще идвате в САЩ, ще идвате на почивка. Да работите и да живеете в САЩ, нямате работа. Тръмп ясно и точно каза, че не иска нито един човек от друга държава да имигрира в САЩ. Но тук виж Борисов, понеже, знаете, идва предизборна кампания, човек очаква визите за Америка да паднат. Можеше и това да се случи, ако той не беше се отказал да даде 1 милиард на Доналд Тръмп, за да участва в неговата нова световна организация. Там, където Доналд Тръмп ще коли и ще беси. Те тъкно се бяха записали, но Европейския съюз им натри носа и те казаха, че това решение ще го остават на следващото правителство. Защото в новата организация на Тръмп, ако искаш да бъдеш там член, трябва да дадеш 1 милиард или 1 милион. Не си спомням точно дали беше 1 милиард или 1 милион. И човек сега очаква да паднат виците. Това няма да се случи, няма как да стане. Трябва да си много глупав, за да мислиш, че докато Доналд Тръмп е президент на САЩ, ще паднат визи за която и да е държава. Пък точно сега, когато САЩ и Европа са в много тесни отношения и много се карат, знаете, за Гренландия и още куп други неща, точно пък сега това няма как да стане. Така че това са поредните алабализми на господин Борисов и не знам защо го казва това и не знам дали човек, който е с разума си и следи световната политика и не знам дали ще му се съвърже на тези думи. Това няма как да стане, ако човек следи тенденциите в света. Затова съм ви казал винаги да